Здравейте хора, аз съм Дъшпет ви и ще разберете за какво е това видео. Да, вече сте го разбрали от заглавието, но да, сега ще ви кажа главно за какво е. Видеото го правя за това, че смисъл заради моя сървър. Както виждате, тук вали дъжд. И настроението ми е такова, защото мисля да спирам сървъра. Да. Имам останали кредити. Може да се използва сървъра за още време, но проблемът е там, че никой вече почти не влиза. Почти никой вече не влиза. Ето аз като влязаха още 2 човека, но това е максимумът на деня. Много рядко вече хора влизат, така че въпросът ми е дали да спирам сървъра или мислите, че ще играете в него. Така че аз нямам смисъл да хоствам сървър, в който никой не играе. И да, много кредити дадох. Едвам ги събрах, събирах ги, направих света безкрайен, а то се оказа, че още повече хора не влязоха в сървърът ми, когато направих света безкрайен. Сега всеки може да ходи където си иска, колкото надалече си поиска, без да го изхвърли. Само че никой просто не иска да влиза. Ако не искате да влизате и ако искате да спра сървъра, добре, но ми напишете защо сървърът вече ви утъпя. Така, аз обмислях да го пусна в един сайт. И ако вие не искате да го спра и ще влизате в този сървър, аз няма да го спирам и ще го публикувам в един сайт. Да, даже можем да му направим и уебсайт на него, на сървъра, за да стане по-известен. Аз знам как да направя уебсайта. Ще бъде готов утре, ако вие сега искате сървъра да остане. Така, ще си има собствен сайт. Ще го публикувам и в няколко други сайта. Но ще направя това само при положение, че вие искате сървърът да остане пуснат. Защото казах ви вече, почти никой не влиза. Ето сега сме само 2 човека. Като влязах, бях само аз. Така, моля ви, влизайте. Много се трудихме всичките заедно за този сървър. Можем да го направим много по-хубав, когато направим неговият уебсайт и когато ще бъде всичко променено в сървъра. Всичко ще бъде по-готино. Няма да има излишните постройки. Ще бъдат премахнати. Там, където има дупки, ще се оправят. Покрай спална ще стане по-хубаво. Може, ако се съберат и още кредити, да направя още един свят, в който ако искате, там може да е креативът, тук да е сървайвълът. Да, там може да правите неща на креатив, тук ще бъде на сървайвъл. Или ако искате пък другия свят, може да е нещо друго. Но пък трябват много кредити за тази работа. Просто, ако искате сървъра да оцелее, сега зависи от вас дали сървъра ще спре. Коментирайте дали искате да спре или дали искате да продължи. Ако искате да продължи, ще го публикувам в някой сайт. И ще трябва да влязат повече хора от 2, което е максимумът за деня. Така, направих много хора админи. Да, вече много сме админите. Но тези, които не са админи, се сърдят постоянно и напускат сървъра. Просто не може всеки да е админ. Не стига, че съм направил много админи и всеки иска все пак. Не мога да направя всеки админ. Но, ако помогнете да подобрим сървърът, т.е. ако кажете, че искате сървърът да продължи,
ще го сложим в сайт и такива работи. Ще получите награда, но тя няма да е админ, да ви предупредя. Ще получите награда, когато влезете в сървъра и бъдете редовни, така да се каже. В смисъл, влизаш днеска и утре не влизаш. После и други ден не влизаш и чак по-други ден влизаш. Ако видя някой админ наистина да прави така или въобще да не влиза, то повечето не са активни. Да, повечето админи не са активни. Така, тях просто ги няма в сървъра и не влизат. Аз съм го направил за това. И, извинете, че ме дисконектна, но просто нямам интернет. Така, админите, които не влизат в сървъра, редовно ще им кажа, аз съжалявам, но ще трябва вече да не сте админи. Други искат това място, пък и щом не влизате в сървъра, може да го дам мястото на друг, който влиза и е редовен. Така, помислете си дали искате сървъра да продължи или да спре. Напишете да продължи, ако искате сървъра да продължи, да го публикувам в сайт и да направя негов сайт. И напишете да спре, ако не искате вече никой да влиза в сървъра и ако искате да го изключа. Така, коментирайте и това беше това видео. Така, админите на сървъра да запомнят, че трябва да са редовни, за да бъдат админи. Все с нещо трябва да го заслужат. И това беше. Чао!